Ale už 13 dňa, ale bať pojď na to. No, to je karame. Je tu kao djast trnave, deva. Tá poňa si tre 3 veka vysechne. Poňa. Na ľavú poď, ja. Наше забикува. Ама сега разбирам, защо не трябва да обикарам. Съм тъп.
красиво ми душа. Големите каши са така. Ама.
Viš se vidi, vidiš od toga što ima peka. Opiš. Državno gorsko stupanstvo. Se vidi, vidiš ovo. Nema drug puta.
Маркировка, нещо нема.
Yeah. А, бивка. Отрегляме карта сега. Ай, имам тресна на дясно, като гледам. Това бе, ух.
Mais je trouve ça calme. Макаренека.
Сега аз седи колко да точно там. Без това гравитацията там се тегли всеки път. Къде да минаме, братче? И тук са няма къде да мина. Ясно. Просто тук не трябва да е толкова скално. Thank you.
отново без маркировка и чакайте там дръчината.
ljubimo Tunin Jastro. Čiste hiljadi divitoni. Ali беше по-странно това, бе. Добре. Що се минава? Че не е толкова странно. Добре. Сега. Ого. Тук е много ад. Е, там е върха. Ето го. Далечината. И някакъв маняк има там. Астия. Връх по връх. И както се казва, не знам къде му ударението. Горе се ве българския трибагърник. Има доста навалица. За това ветровито време. Ама, няма да ходя там. Така. Закърпваме камерата. И тук има едно спускане. Защото тук е. Надявам до долни пасарел. Не, не стряскай така. Не виж, че да вкарам. Така.
za teren znam kako ima. Služi moj kuri. Nema obvijezno. Их как мрнах. Пац, пинт.